Реших да направя този запис относно Игра на тронове по две причини. Първата, която принципно е по-основна, е, че културният феномен Игра на тронове е към края си. Записвам тая реч, очаквайки последните два епизода от сагата. Игра на тронове е в края си и тези събития трябва да се отбелязват с дълбока промисъл, анализ, заключение и послание на изживяното. Когато човек е достатъчно щастлив и късметлия да живее в такова време, когато изкуството е достигнало такива върхове и когато му се случи да изпита заедно с целия свят подобно драматично зрелище и такъв гигантски шедьовър на телевизията и балетристиката, това изживяване трябва да се осмисли в края си. Да се обърнем назад и да погледнем в изминалото време, в което това произведение е било част от живота ни, защото трябва да се осъзнае, прекарали сме почти десетилетия с Игра на тронове. 10 години, в които този разказ е бил част от ежедневието ни. 10 години, в които този разказ ни е давал алтернативна гледна точка на безбройните житейски тързания. 10 години, в които сме страдали и сме се радвали с тези герои. 10 години, през които това произведение малко или много е променяло и заформяло психиката ни. За тези, които наистина са вниквали в душата на разказа. За жалост, често чувам как хората гледат филми и четат книги, цитирам, за да си изключат мозъка след работа и да се отпуснат и да гледат за кеф. Никога не съм разбирал тия хора и никога няма да ги разбера. Аз не съм такъв. Още от детство, тъй както съм взимал при сърце ситуациите в реалния ми живот, така силно съм се замислял и впечатлявал от ситуациите, които съм виждал в филмите, в книгите, в сериалите, че и в игрите. В изкуството като цяло, защото аз слагам всички тези неща под общия знаменател на изкуството, всяка една история, която е успял да ме накара да я запомня, аз съм я запомнил и под запомнил имам предвид, прогорила е трайна и вечна следа в съзнанието ми. И до днес е част от психиката ми. Още от дете съм страдал и съм се радвал истински с героите в историите. В детската градина те перех от страх, докато Ян Бибиян се луташе из подземното царство на Мири Лай Лай и трите му жени. Още тогава се чувствах съсипан, когато Рита и Зет взривиха базата на Пауър Рейнджерите. Още в училище зъзнах от възхищение към мистичната бяла мечка в Нанук. Още тогава се възхищавах на Юки, задето се бореше да спаси душата на дядо си. Още като тийнейджър се събуждах и заспивах с мисълта за всички тези герои, които открих в световната история и висшата фантастика. Тайно си плачех сам, когато Валерия Месала умря в ръцете на Спартак. Още повече плаках, когато майката Земя Гея с последните си думи и дъх разкри на Прометей как да сътвори човека. И мозъкът и психиката ми се взривиха и промениха завинаги, когато се сблъсках с титаните от калибъра на Толкин и Джордж Мартин. Съвсем сериозно мога да заявя, че за мен това не са просто истории, почетени и изгледани за единия задръстен кеф. Всички тези разкази и герои са в огромна степен отговорни за личността, която съм аз днес. Всички те са ме възпитали и научили как да живея, а мога смело да кажа дори повече от реалния ми живот. Чувството ми за морал, за отговорност, за съвест, за любов и състрадание, за борбеност. Всичките ми човешки ценности днес спокойно мога да призная, че не съм ги взел от реалния ми живот, а от историите, които съм прочел и гледал. А що се отнася до реалния живот, там дори е противното. Не само, че не съм израснал сред хора, които са били способни да ти дадат истински ценности, ами съм израснал сред такива, които по всячески начин са се старали волно или неволно да те ги потъпкат и да те оставят като едно страхливо и безинтересно шиле, което не знае за какво живее. Мога дори да кажа, че съм станал личност с истински ценности на пук на реалния живот и на реалните хора наоколо ми. И само благодарение на всичките истории, които съм видял в книгите и филмите. Само в тях съм виждал истинско състрадание и честност. Герои, истински надарени с воля и с борбеност. Истински лишени от лицемерие и способни да виждат истинските цели в живота. Вместо да живеят от ден на ден за сметките, за манджата и за бирата и за ебането. И другото щастливо съвпадение трябва да се отбележи, а именно, че истински големите истории, тези истински шедьоври, които най-много са били част от живота ми, са ме заварвали точно в моментите, когато живота ми е бил най-тъжък. Смърт и деление в семейството, драстична смяна на обстановка, тези са били паралелни събития с четирите големи любови в живота ми от изкуството. Първо Югио, след това Дюн, след това Властелинът на пръстените и най-накрая Песен за лед и огън, по-общо известна като Игра на тронове. Всяка една от тези четири истории ме срещна в преходен момент в живота ми и всяка една от тях ми е била спасителна лодка посред бурята от война и травми. На моменти си мисля, че може би нямаше да съм оцелял, ако не бяха те. Или поне нямаше да съм, в кавички, оцелял като личността, която съм сега. Защото такива истории не само ти помагат да се разсееш от трагедията. Това е плитка причина. Да се разсееш от някаква трагедия означава да гледаш смешни простотии.
Историите, които са ме спасили в моята трагедия, са били също трагедии. И то не е просто трагедии, а катастрофи, трудности, смърт и загуба за всичките герои. Ужасни преживявания. И това, че съм ги гледал, не означава, че съм разпускал. Напротив, гледал съм ги, за да виждам как метафорично не съм сам в болката в живота. Гледал съм ги, за да видя ситуации по-трудни от моята, които биват преодолени. Гледал съм ги, за да се науча да се боря напук на всичко, да се науча да оценявам добрината на хората и да се уча от злината им. Да минавам през всяко премеждие, без да се озлобявам към света, а напротив, да оценявам това, че ме е научил и че ме е направил по-силен и борбен. В живота няма по-голямо оръжие от човешката воля и увереност. На това те учат тези истории. И за това те са безценни и трябва да се взимат при сърце. В един свят като нашия, където човешката увереност е потъпквана в индустриални пропорции, тези истории, тези филми и книги ни възпитават да сме уверени и борбени до край в лицето на трагедията. И ето сега, Игра на тронове, една от големите ми любови в изкуството, една от историите учителки, нека така го нарека, една от спасителките ми в житейските повратности, приключва. След почти 10 години съпътствие в живота и израстването на личността ми, Игра на тронове приключва завинаги. И малко или много го усещам като загуба. Да, ще има прелюди на епизода и подобни странични глупости. Също ще мога винаги да препочитам книгите и да се връщам към сериала, но самата история приключва. Героите слизат от сцената и тяхното развитие и история завинаги застиват във времето и споменът за тях си остава един и същ, перманентен и отминал завинаги. Едва ли не като да изгубиш човек, който толкова време е ходил с теб рамо до рамо и се е развивал с теб и е преживявал с теб. Поради това усещане за загуба и завършек, аз реших да запиша тази реч, за да отдам почит на едно от най-великите произведения на изкуството и да изговоря публично всичко това, което толкова много години е кипяло в съзнанието ми и не съм мислил, че си заслужава да се изговори на глас. До тук с първата причина да запиша тази реч. Втората причина е монументалната буря от оплаквания против сериала по случай смотаното развитие на последния сезон. Изсипаха се купища лайна против сериала в YouTube. Изсипаха се купища лайна в Twitter, в Facebook, в целия задръстен интернет, че е извън него. Всички се оплакват от това колко загубен е станал сериала и то всички до един дългогодишни фенове, които до преди кратко време гледали сериала като Свето Евангелие, фенове отскоро, фенове на книгите и сериала, фенове само на сериала, фенове с задълбочен начин на гледане, фенове, които гледат само за кеф. Всички видове фенове до един решиха да оплюят сериала тотално, да го заклеймят изцяло като некачествен и да се отвърнат от него абсолютно, макар че 100 на 100 пак ще гледат, и да обявят грамогласно, че сега сериала бил смотан. Едва сега. И каква е обосновката? Ария убила тъпо нощния крал. Тъпо, че не умрели повече герои в Уинтерфел. Бран бил тъп герой. Тъпо убили втория дракон. Санса била тъпа. Денерис била тъпа. Церсей била тъпа и не знам си още какво. И макар да не мога да отрека, че писателите са се изчерпали и пишат глуповати скриптове, героите са се изчерпали и вършат тъпи неща и така нататък. Моят въпрос към всичките хора, дето така обилно насират сериала е: сега ли забелязахте, ебаси? Нещата, които му куцат, куцат от много време. Къде бяхте в трети сезон, когато замениха изгората на Роб Старк от качествена героиня с холивудската внучка на Чарли Чаплин? Къде бяхте в четвърти сезон, когато изобразиха по възможно най-детинския и предсказуем начин смъртта на Лайза Арин и Донския принц? Къде бяхте в пети сезон, когато съсипаха дънопробни актьори всичките герои от Дорн? Къде ви беше критиката, когато използваха следната цветуща реплика? Искаш добро момиче, но се нуждаеш от перверзна путка. Къде ви беше професорската критика, когато Берик Дондарион и Джон Сноу се съживиха от смърт чрез някакво си малумно баене? Къде ви беше критиката, когато в седми сезон се проведе най-задърстената битка на Денерис? И освен това, най-великият момент, когато отидоха зад вала, за да отвлекат едно зомби и с него да убедят Серсей да се бие за тях, макар че тя няма никакви армии. И заради този цирк с едното зомби изгубиха дракон. И заради мъртвия дракон се срина вала и мъртвите настъпиха на юг, което изобщо нямаше да се случи. Да, нямаше да има никакво развитие в 8 сезон, ако в 7 не бяха отишли да отвлекат това едно зомби, което обезсмисля всичките 6 сезона преди това. И още, и още, и още, и още, но дори така.
всички тия глупости, които изобрих до сега, се случват преди 8 сезон? Как по дяволите не се възмутихте, не се отказахте от сериала още заради тях, а едва сега го правите? И то само защото големия злодей умрял рано и тъпо. Как това ви се струва по-мало умно от отвличането на зомбито? Не. Това беше преливането на чашата за всички. Предишните простотии и безсмислети си бяха окей. Но това сега вече е прекалено и хората се дразнят от липса на логика. Ако имахте реално критическо мислене, щяхте да забележите тия изцепки в сериала още около 2014-та. За мен шедьоврите бяха първи и втори сезон, след това трети започна да ме дразни, четвърти го изгледах от задължение към историята, макар че ме вбеси. Пети го харесах единствено защото обожавам Церсей като героиня и поне нейната част се изобразиха по брилянтен начин. И също се отнася и за шестия сезон. А пък седми и осми ги гледам, просто понеже прекалено дълго съм в разказа, за да не го видя как завършва. Аз също се ядосвах на сериал, само че преди много повече време. И с минаването на това време, критиката ми улегна. Приех сериала такъв какъвто е, понеже дори с всичките му глупости надминаваше всичко друго в телевизията и в киното. И все още надминава. И сега в края, когато сериалът си е пълен с абсолютно същите глупости от преди 4 сезона, аз мога да го гледам и да му се наслаждавам, без да се влияя от логическите неизправности в историята. А за цялата тая масова омраза, която се надига от толкова много върли фенове едва сега, бих казал, че до голяма степен тая омраза е едно от олицетворенията на този културен феномен, в който се превърна сериала. Стана адски популярно да го гледат. Стана адски популярно да го обожават. И сега стана адски популярно да го мразят. И хората не го правят толкова, защото мислят с тиквите си, а го правят чисто и просто, понеже искат да са с всички други в кюпа и да правят това, което е модерно, като абсолютно стадо овце. Сериала има малумни моменти, че той ги има от години. А вие сега си изровихте мозъка. Не казвам, че 8 сезон ми харесва особено, но по скалата на простотията той се равнява на 5, 6 и 7. И това за мен вече не е проблем. Пак мога да се наслаждавам на добрите му страни, пак мога с чиста съвест да го гледам и да го призная за произведение на изкуството. Пак е най-доброто, което съм виждал като сериал, пак е най-запомнящо се, пак е история, която ме е променила завинаги и пак ще повтарям и заключавам, че обичам Игра на тронове. И ще съм благодарен на целият им екип, колкото и недостатъци да имат, че си правят труда за публиката и за разказа, че допринасят за световната култура и изкуство и че са оставили следа в съзнанието ми и в историята.